се Евелина Христова, на 26 години съм, магистър по право. Каузата, с която искам да участвам, е повишаване на правната култура сред подрастващото население. Не става въпрос само за младежи, а и за деца в най-ранна детска възраст. Образованието, което получаваме в края на 12-ти клас, е недостатъчно и бих казала смешно. По етика и право. Ти си на 18 години, носиш наказателна отговорност, имаш право да гласуваш и активно да участваш в социалния живот. Едва ли не за първи път чуваш думата Конституция. Каузата ни не е само повишаване на правната култура, а по-скоро пробуждане, събуждане на съзнанието, гражданското самосъзнание на всеки един от нас. Необходимо е да знаеш правата си, да можеш да ги упражняваш свободно, да ги защитаваш, да не се страхуваш, да изразяваш себе си, да казваш това, което мислиш, което чувстваш и да знаеш, че никой няма правото да ти се пречи на това да живееш живота, който ти искаш и сам избираш. Демокрацията е красива дума, а какво остава за идеята за правова държава? Велико е да бъдеш себе си. Велико е да знаеш правата си, велико е да ги използваш, велико е да се храниш 3 пъти на ден, велико е да получаваш образование и култура за своята душа, велико е да имаш равноправие и свобода, велико е да си там, където искаш, с тези, които искаш и да правиш каквото си искаш. Разбира се, в рамките на допустимостта. Не може срещу насилието, несправедливостта, дискриминацията да се отнасяш със същото. Страшно е, че в този век хората се защитават не с правовия ред, а по-скоро с насилие. Толкова е примитивно. Още по-страшно е, че децата също действат умишлено. Осъзнават какво действат. И хладнокръвно. Те убиват, крадат, насилстват и обиждат. В такъв свят ли искате да живеем? Аз лично не. И предлагам следното решение на моята кауза, която защитавам. Нека да създадем правни детски клубове, в които децата да получават информация за правата си, чрез симулационни игри, интерактивни игри, чрез метода на изкуството. Нека в средните училища, в основните даже, да създадем правни клубове, в които могат да членуват и да им обясняваме какво, как се случва, какви права притежават. Нека студентите по право доброволно да участват в симулации и в презентации в училищата с помощта на неправителствените организации. Не е толкова трудно. Трудно е да се почне, а всички може да го направим. Имаме право да го направим. Това е моята кауза.